Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Крани. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Оооо! Падна ви се най-добрия учител! Ей, сега ще ви превъзпитам! Ох, учител Шадо, моля ти се, пощади ме, не ми пиши двойка. Една хубава двойка ще ти завърти отзад. Ей, сега ще видиш. 3, 2, 1. Идвам за вас, сладурчета. О, мале! Той пич колко е бърз! Той дори клекнал е по-бърз от мен. А, айде, айде, защото много знаеш да си правиш бавки с мен. Беше клекнал и се движеше назад. Сега ще го изчакам да умре, за да съм сигурен, че няма да се появи отново. О, монстъре, здравей! Искаш ли да те изпитам? Не! Не съм учил, госпожо, моля ви се, не дейте. Е, сега ще видиш ти. Така, този тук трябва съвсем скоро да умре. Този пич е горе. И ще се опитам да го убия отдолу. Убих го! Мале човек! Добре, че меча ми е голям. Останах много само ли ти само е голям меча се? Много ли ти е голям? Ела тука! Мале, тъпите му органи ми попречиха да ми... Толкова е голям меча! Човек! Той е падна! Ела, ела, бързо, бързо. Бабо, тичай, тичай. Добре. Поставям един капан тук. Ще поставя един тук и един от другата страна, за да знам, че от тази страна няма как да се премине. Ами, момчета, имам много лоши новини за вас. Не ми дадам да си поставя капана, защо? Абе, постави го, супер. Идвам. Къде сте? О, монстъре. В туалетната ли беше? Да, трябваше да пусне една бърза вода. Ами... Аз сега друго ще направя бързо. Ще ти тегля един мъж. Колкото и да бягаш, няма да си измъкнеш, моите момче. И двамата знам, че ще се измъкна. Ти не знаеш за подлят ми. Капан! Васил и план. А, капан, окей. Ооо! Кой се крие тук? Опана! А кой се крие тук? Я да видим! А? Моите момче? Виждах ли се? А, умря ли? Ама аз дори не съм те ударил! Как умря? По-скоро аз съм те убил, докато убих другия. Защото меча ми е голям. Не, не, не. Айде, разпаднахте се всички. Ето, че най-слабия спечели по вързия. Напротив, аз винаги избивам, когато съм баба. Оу! Не бе, аз тук не мога да се измъкна, не знам какво трябва да правя. Ха-ха-ха-ха. Баба е будна! Сладурчета! Будна, баба, така. Така. Той е пич. Чакай, има някакъв щит, какво? What? Сашко! Ойте, гадни бръчко. Ела тука, Сашко! Монстърчо! Ела и ти! Нямам проблем да се въртя, нали знаеш? Чакай, аз ще поставя един капан, ето, тук. Виж го как тичат! Не, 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 не. Как ми се измъкна? Ей! Малка твар такава! Ха-ха-ха, погледни в дупчицата. Чакай, чакай. Какво да погледна? А? А моите момче? Не, остави ме да живея, моля те, чакай сега. Оставих те един път. Айде, моля ти, си не ми развали клипа, моля те. Моля ти. А да видиш ти какво е! Айде, не ми го развали, моля те. Айде, бягай! Да не съм те видял, миризливец! Къш! Не, още съм заклещен. А, чакай, аз трябва да сам да се измъкна. Ахаха, ти чакас! О, момче! Да не съм те видял! Къш! Дей, не дей, ела тук. Какво да прави? Я да се изправя. Шапка, баба. Какво правиш под плата на баба? Ей, мръсник такъв! Разкарай се! О! Ела тук, ела, няма накъде да бягаш, добре. Той е мъртъв. Знаеш какво стана сега? А? А? Знаеш какво стана сега? Аз и ти сме моето момче. Единствени. Давай, пускай! Режи! Чакай, че... Айде. А! Преминах през него, но не умрях. Но знаеш кой ще умре? Ела, ела. Не, аз. Е, сега ще умреш. О, удри! Айде! Не мога, ета, виждаш ли го това долу, сбъгнал съм, не мога да го мръдна. Заклещих се, не, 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 дигай ме веднага.
Але не мога да те вдигна. Дигай ме, ти казах. Това е бъгнало и не мога да минавам всеки път, заклещ, се заклещвам тука. Дай ръчичка на баба, айде бабиното. Ти дам една ръка на тебе, ти гад такава мазна. Аз ще съм човек, не бе. И за малко, между нас този. Обратна психология винаги работи. Добре, сега искам да действаме бързо. Монстъре. Хилио. Защо си такова грозно и голямо нещо? Човек. О, е, супер съм. Бабата изляпа да беше, щеше да те види. Чакай, тази баба е бърза горе-долу. Вземи ключа, вземи ключа. Син ключи намери, той не ни трябва. Отключи това червеното и бягай след мен. Еха, ма то чубани ме гони, бе, човек. Тук имаме кролбар. Отваряй вратата да се измъквам аз. Давай. Аре, бе, бъгнем лайка. Чакай, отвори това. Дупчи. Готово. Беги. Мене ме е страх тя да не се откаже като ни гони само нас. Тук има чук, можеш да го вземеш. Чук, ще го взема него, да. А между другото видях къде е синия ключ, ако ни потрябва. Едва ли. Е, гли как ще пробия тая, лили го ще стане. Не, а ли е страх от мен, смисъл, виж ме. Виж го, този се крие в шкафа. Не натам. Добре. Да, разсея. Чакай. Влез в оная стая. Но зави надясно. Окей. Така, аз ще се скрия за това. Тръгна се теб. Да, чат, тебе ти изгубил. Ще отворя това тук с кролбара. И трябва да открием какво още. Васе, не знам откъде да мина. Чакай. Трябва ни ки карта. Намерих червен ключ. Трябва ли? Чакай, няма значение. Не сме чул. Чухте. О, намерих ки картата. Идва, бързо. Чакай. И ще държа щука. Ела тук. Не, щупи дъската щука. И... Бягай, монстъре! Бягай, трябват ни само клещи. Къде е вратата? Аз изпуснах вратата. Идва след теб, внимавай. Внимавам. Ма тя защо ме харесала, бе, човек? Еми, с три глави си, защо ли? Перверзна баба. Човек, не знаех. Не, заклещих се! Помощ! Спаси ме, Васе! Васе, тя мина по маста! Моля те, спаси ме! Моля те, стой! Чакай, не! Не знам къде си. Идвам! С клещите! Ей, бабуня, гаден мръсен! Идвай! Да! Човек, не знам какъв е то момент мап, защо тази врата има кашони по нея? Можеш ли да ме вдигнеш, моля те? Чакай, ще се опитам. Дръж се, монстъре! Въдържи се, Василе, дигай. Бабичката я виждам. Идва ли? Идва. Айде, бързо. А? Умрях. Умря ли? Умрях. Как бе? Човек! Аз помислих, че те спасих. Тя бабата... Защо гони само мен? Остави ме, гаден бабуняк! Режа това и аз имам само... Още една жица, която трябва да срежа и съм готов. Така... Режем това... И аз съм готов. Ето я. Не ме вижда! Аз съм нинджа! Така... Моля се мушна от тук мога. Отваряме вратата и... Хаста ла виста, бейби! Хайде за последната игра, кой ще бъде баба? Дано да не съм аз, защото искам да се... Нарадвам на новите си три глави. Следващия! Аре, решавай! Добре, yes! Jesus! Исусе, защо? Монстъре, давай да действаме бързо. Леле, този много нисък бе. Намерих ваза, това е най-полезното нещо, което можеше да ми се падне. А, ето те тебе. Така, насам няма нищо. Този е намерил... Чакай да дропна вазата. Долхаус ключа. Човек, това момиче пада по лице! Ей, така от нищото. Не знам, спъна се. За момента не съм открил нищо полезно. Предполагам, повечето неща са в къщата на първи етаж. Нека видим. Баба я няма. Ето тук може би има нещо. Не, няма. What? Окей. Чуки! Такова и отверка отдолу. Вземи отверката, монстъре. Отваряме. Аз ще щупя тези дъски. Ти трябва да отвориш с отверката. Ето това табло. Да. Ела тук. Сега трябва да отвориш и едно друго нещо. Та дъска обаче... махна се, супер. Идвай. Още едно нещо да отворя, викаш, окей.
Влизаме на тук и трябва да отвориш ето това нещо. Добре, аз имам ключа и идвай с мен сега. Отваря. Взема ли честа от помпата? Този сейф, тук имаме клещи. Защо ги взема, гадина? Така, и монстра трябва да върши нещо. Този е намерил динята между другото. Супер. Дай да отвориме и другата врата. Защото тази okay. Ще бъде твърде лесна. Бабата кампи на вратата. А, добре, дай да се вземем с другата. Не, не, я доближавай. Така, бабата я няма. Но тя трябва кампи на унази да врата. Се върна за клещите. Чакай. Отвори долу хаоса. Добре. Okay. Трябва ни чукче да махнем. На муравата отпред. Бабата е тук. Чакай. Да, внимавай. Внимавам. Идвам насам, нагоре. Чудесно. Сега ни трябва една дъска тук. Стой. Минавам по това. Режа тази жица. Хайде. Вземаме ключа. И тук ако падна, не знам дали няма да умра, затова няма да рискувам. Чакай, върви напред. Да гледаш за бабуняка. Слизаме надолу. Не бе, не отваряй така вратите, може да се крие за тях. Именно. Отивам да вземам чука аз. Добре, чукчето и сме готови с тази врата. Поне така мисля. Аз взема чука. Май ни трябва още нещо обаче. Това свети в червено, не знам. Абе, той приятел ми изкара. Трябва ни май една ки карта или нещо такова. Не, мастър ки, нося го. Той я стреля. Простреля я. Така. Ой, давай, давай. Чакай. Не ми не дава. Се отваря. Не се отваря, не е това. Бягай, бягай, ще удари, ще удари. О! Монстър е назад, монстър е назад. Ето ги клещите. Мале колко много предмети сме изкарали. Само режем това и чакай. И ето това, виж, тук има нещо. Трябва да отрежем. Така, готово. Тази врата е отворена. И аз сега да пробваме другата. Добре, аз отивам да се измъквам, човек. Няма време. И аз това ще направя. Аз дали ще стигна, това е проблема. Аз няма да стигна сигурно 30 секунди! Не! 20 секунди, човек, няма да успея, няма да успея. Аз умрях! 17, 16, о, 15, yes, успях. Какъв е шанса бабата да е точно до мен, когато скоча оттам? Да те е яко, Василие. Не мога да повярвам, че не успях да отворя втората врата, защото съм голяма плейка. А пък на всичкото отгоре и умрях. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!